От коларите на Народното събрание аз разбрах, че заплашвам хора. Аз му казвам Киро Фейка, който в едно от последните си видеа направи една така скрита заплаха към хората, които ще дойдат, ще излязат да кажат истината. И той искаше просто да сплаши, че това е смислено, нищо няма да се постигне. Първо са заплашвани от Киро Брейк. Тези, които говорили, ще ли странни неща там, директно. И че ще бъда подведен под отговорност в прокуратурата от адвокат Расташки. Някакъв Киро Брейка, който и също ще бъде подведен сега под отговорност от адвокат Расташки. Това го казва Радостин Василев. Един човек излезе, който ме е наричал Киро Фейк. Не го познавам, не го знам. Знам как съм го заплашвал. Но на него ще му кажа: господин Чо, момченце, аз за тебе не съм Киро Фейка, а господин Кирилов. Ясно ли ти? Киро Фейка ще викаш на някой от вашата махала там, а не в Народното събрание. Не си в каналите на разни там от чужбина или в подкасти, а от трибуната на Народното събрание ме наричаш Киро Фейк. Искам първо да благодаря на един ютубър от Англия, Емил Русанов, който много сериозно започна, един от първите, да дава гласност на това, което се случва, също на Бати Бенко. И също така да каже възмущението си от един друг ютубър, който е познат. Аз му казвам Киро Фейка. Да кажем, че ти му кажеш. Има много такива, не се отнася за него. Радостин Василев, някакъв си Киро Брейка, де той не го познава. Тогава този брейк ли е, какъв е, ще обясня, че тя... Заплашва по всякакъв начин хората, които искат да дойдат там, и ще бъда дарен на прокуратурата. Радостинчо, и за теб съм господин Кирилов. Бе. Кой си ти? Кой си ти, бе? Ще ми говориш напрякор. Аз теб, Расташки, Адаша Веселинов, всички там, де сте в парламента, по Конституция, мога да ви всувам, да ви обиждам, не мога да предизвиквам насилие и да призовавам за насилие към вас, но мога да ви наричам всякак по Конституция. Защото вие, господинчовци, от вас зависи живота ми, на семейството, на децата ми, на внуците ми. Вие сте те межитурки, които съсипват и държавата, които сте в парламента, които ковете закони. Днеска във видеото ще ви кажа някои неща. Аз не съм вярвал, Радостинчо, че наистина може да си... Аз бях казал, че ако си шаран, ще скочиш в тигана само да застана до язовира. Не, ти ще си обериш люспите, ще се почистиш и ще си настроиш печката да се опържиш. Не съм вярвал, че има такива хора, рядко елементарни, но винаги елементарника е нагъл и нахален. Но ти направи едно добро нещо. Ти показа нивото на юристи на цялото Народно събрание. Днеска ще ви обясня някои неща. Расташки, записвай си. Това не е като да подправиш договор за продажба на имот без всичките там да се подпишат, а само една женица и да вземете апартамента. Расташки, ти да я пратиш, дето имаш такъв човек, дето ти скупува такива апартаменти, и да занесеш парите на ало измамниците в Румъния. Мъжът от телефона препоръчва на възрастната жена да се консултира с софийския адвокат и вече депутат в 51-то Народно събрание Христо Расташки. Той можел да й обясни как да се случи продажбата, при положение, че дъщерите на починалия и съпруг са съсобственици на жилището й. Въпросният частен номер ми подаде номера на адвоката господин Расташки. Отивам при господин Расташки, обяснявам,
че искам да продам апартамента и че имам наследници. Той каза, имам човек, на който, с когото работя и който изкупува апартаменти и той ще дойде, ще огледа апартамента. Господин Чо, и те са лабализми, ще ги прикаяш там на унес момиченца и те са суна с покрива, бабата, те дошла. Там. Дала пари на лихва, това те учи адвокат. Да кажеш, че си дала пари на лихва. Сега ще ви разясня толкова с работи. И аз ви предупредих да не ходите, защото вас ще ви погне прокуратурата. И ви обещавам ви, подписвам се, че Радостин Василев, Расташки, който и да е, ще спрат да ви дигат телефоните. На вас там героите. Не съм вас заплашил, а предупредих. Руди, ти помниш ли, по-точно Кирчо Веселинов, когато полковника на предари и аз го смачках? Кире, помниш ли, Адаш? Ти ми написа едно излиятелно съобщение. Поздрави от Радостин за мъжката постъпка. Сега днеска, от сега нататък ще постъпва мъжки. Руди ще ловят риба заедно с полковника, му обещавам. Няма да говориш някакъв си брейк. Аз съм господин Кирилов за тея, бе, келеш. Тогава този брейк ли е, какъв е? Ясно ли ти? Някакъв си брейк ще говориш в махлата, не в Народното събрание. Нямаш право да говориш така. Ясно ли ти, господин депутатин? Кой ти дава право на тебе да вариш снимки, като в Дивия Запад, и да обвиняваш хора и да кажеш, са измамници? Къв си ти, бе? Кой си ти, бе? Виждате ли? Да, ето го. Измамник. Да си прокурор, да си адвокат и съдия. Тия хора нито са осъдени за измама. Ще ги наричаш измамници. Мошенници. С снимките им, бе. Пламенка, го каза, вижте го. Сега тебе ще покажат навсякъде, обещавам ти. И те с призови дет да ма докладват. Меч, ти си наистина много зле. Мен ме докладваха всички едновременно. Ти си като детска играчка пред симотека. Елфи, мелфи, те 95% от вашите последователи, мечовци, са мои фенове. Знаеш ли го той нещо? Господин Чо. И са ми абонати и в Patreon. И сега ми се извиняват, както ми се извиняваха за Възраждане. Защото аз казах какъв мошенник си, какъв наглед си, какъв измамник си. Мога по Конституцията наричам, защото ти си в парламента и решаваш съдбата на всички българи, господинчовци там. Но ти нямаш право да говориш така за другите хора. Защото ти си лицето на цвета на нацията. Виждате ли, сега ще ви покажа какъв цвят са, как едно от тези всичките там са юристи, а те са адвокати. Това съсипа ЦСК, Радостинчо. И започваме. Първо, с многоизстрадалото Вики, Виктория. Викито, моето момиче, сега се записвай. Тези неща няма как да ти кае Радостин Василев. Особено пък Расташки. Има на улицата едно правило. В полицията, колкото по-малко говориш, толкова по-добре за тебе. Не знам, не чух, не видях. Вики, колкото по-говориш, толкова повече глупост ще кажеш и повече ще си го натикаш. Къде трябва. А тебе най-вероятно ще е към Сливенския затвор. Там е женски. Съвсем сериозно, тук не са заплахи, това ти казвам, какво следва от наказателно-процесуалния кодекс, който те натикаха и тези двамата. Умишлено го направиха. Или, те ги знам умишлено, или пък те са такива шматки, те няма на къде. Викенцето в един подкаст се разприказва. И каза, че видяла Румен Катинчаров с скъпа кола,
Четял книги, четял вестници. Ами, когато започнахме да излизаме, по принцип на мен беше интересно с какво се занимава този човек. Понеже под найем живее, кола има, мотор, има ежедневни навици, които аз не мога да си позволя. И тя е направила впечатление. Вики, що не ти направи впечатление някой дет или омазан с киреч? Или с колелото, макар че и скъпи колелета има. Или Джони пешеходеца с автобуса. А с скъпата кола, бе, Вики, ти направи впечатление. Те са загаджили, няма да разправим цялата история, и тя видяла, че той купува бизнеси. И тя решила, вече като гаджета, тя го захапала вече за вратлето, Вики, да купят някакъв сервис. Да, обаче Викито, следете ми мисълта, Викито не участва като партньор. Защото няма пари. Как ще го направим? Ще вземем пари от банката. Защото от лихварите, те ще искат да вържат нещо, няма да дадат такви с пари и ще оборудят с на камара лихви. Или от бързите кредити. Не бе от банката. Те сега дават банките потребителски. И Викито, вместо да участва като партньор, защото като партньор, които са правили бизнеси, ако аз загубя, 95% от бизнесите губят. Ако не знаете там всичките действия. Прикавате глупости, губят 5%, я печеля, тя не. И викенцето, глупавата Вики, не е станала ортак, съдружник, а ги дала по-глупава така била и ги дала на лихва. Дивиденд. Каза, че ще покрива вноските по кредита, плюс процент, който ще получавам отгоре. Сега разбирате ли? Значи ако двамата сложим пари по 100 000 лева, като ги загубим. Но ако ти ги дам на лихва, ти ко си загубил, мен не ме интересува. Аз искам парите си с лихвата. И главницата, защото ние като ги загубим, никой не говори за печалба, ние говорим за губени 200 000 лева общо. В сервиза, ако не тръгне. Но Викито поне е глупачка, тя не е винна, тя не знае, тя гледа така, брои звездите. И Венко ще му убие, кое е страмо. Пощаджия, да си разнасяш пощите. И да им прикажеш глупости, че акъл нямаш колко да пазиш равновесие. Вигенцето какво прави? Стегля парите от две банки, там има измама. Но тая измама, да кажем, не е наказуема. Вики, сега си отваря ушите, какво ще се случи? Аз ще се постарая да се случи, ако Румен Катинчаров не го направи. Викенцето изтегля от двете банки 100 000 лева, дава ги на лихва. На Румен Катинчаров. На лихва. И Вики сега забележи, кой ти надя на примката на врата. О, чудо! Радостин Василев. Руди Гела, депутата и великия тикток адвокат Расташки. Де да къли, а не аз за него си. Расташки, препоръчвам ти нещо. Сега ще се налага да имаш адвокати. Моля се, не мисли ти някой читав. Не се представя сам, защото ще влезе 100 години затвора. Приятелски ти давам съвет. Не вярвах да сте толкова елементарни. Не вярвах, честно. Спорех даже, викаме, не мога са толкова скухни. А то се окаже цялото събрание са таке, сега ще видите. Веско, пусти сега какво казва Вики, твоя пълномощ, твоя така гуру Радостин Василев. И я лъжи, че ще прави бизнес с тях, ще и връща и пари и лихва. И пари и лихва. Това е било неговото обяснение. Лихва, чухте ли? Че ще й дава лихва. На банката ще плаща лихва. И ще й дава лихва. Викенцето какво казва? Дай да я чуем сега. Каза, че ще покрива вноските по кредита, плюс процент, който ще получавам отгоре. Плюс процент, който ще получавам отгоре. Чухте ли така? Дивиденд. Тя дава парите. Румен ще я плаща
лихвата на банката и на нея ще й плаща дивиденд, което е лихва на парите. Радостин Василев го каза лихва. Сега, Вики, отваряй си пак ушите, моето момиче. И Расташки, ти се отваря още повече. Твоите и Руди Гела и всички други, които имат намерение да отивате. Аз ви предупреждавам. Не ви заплашвам. Лихварството беше престъпление и е престъпление. Но, ако са твои парите, смениха закона, европейците, може да ги дадеш на някой на лихва, като там се пише в договора лихвата и ти трябва да платиш данък печалба. Но тук завиждат сега забавяме ход, Расташки писише. Ако обаче парите не са твои, да речем банкови пари, както в случая на Викито. Викенце, знаеш ли, че мисля, че и до 10 години присъдата за банкова дейност ти вземаш парите от някой? Ти не си банка. На по-малка лихва, както банката взема от клиентите си, даже на нулева, и ги даваш на по-голяма лихва. Това е престъпление по наказателния кодекс. Викенце, ако аз го направя, ще ме арестуват на втория час. Имам приятели, 15 години ги влачиха за това нещо. Вики. И понеже бяха техни парите, и влезе новия закон, че самото лихварство, ако са твои парите, не е по НК, не е по наказателния кодекс, не е за прокурор, но остана, ако са на банка и правиш банкова дейност, което ти си направила, бе, моето момиче, в особено големи размери, 100 000 лева, ти си взела и си преотдала пари на лихва, която Радостин Василев го каза в парламента. И я лъжи, че ще прави бизнес с тях, ще и връща и пари и лихва. И пари и лихва. Това е било неговото обяснение. Първото, което и аз щях да те науча, 200 пъти щях да ти повторя, Викенце, да не се изтървеш да кажеш, че си ги дала за печалба или на лихва. 200 пъти ще я ти го повторя. Да не го кажеш, защото си подсъдима. Каза, че ще покрива вноските по кредита, плюс процент, който ще получавам отгоре. По наказателния кодекс. Ти си за прокурор, бе. Викето и за прокурор, бе. Руди Гела ще каже, не знае, там като талепнат, ако Румен Катинчаров не го направи, да те даде на прокурора, аз ще намеря начин ти да си на прокурор. Невинната жертва, която си дебнела и го разбрала, и го избрала с скъпата кола, из бизнеса и купил бизнес и ти купил на тебе бизнеса, ама ти не си участвала, да не загубиш. Някой те е научил, но не те е научил, че това нещо, което си го направила и отиде си призна пред цяла България, от Народното събрание и твоя ментор и адвокат Руди Гела Радостин Василев каза, че си ги дала на лихва. Банкови пари си ги взела, направила си измама от 2 банки и си ги дала на лихва и извършваш банкова дейност, което е за прокурор. Рудко, Гугутко, с кого ти взехте да занимавате? Расташки, ти нормален ли си смен да се захапите? Ме ли ще смачкате? Вие нормални ли сте? Аз той съм се занимавал 100 години. Та Викенце, та за това казвам, бабата там, дете тя, ги дала на лихва, че да оправят покрива. Госпожа Гергова има необходимост от ремонт на покрива на своята къща, има нужда да го финансира. Нейният син споделя, че може да направи инвестиции в исторически парк или в свързани с община Ветрино проекти. И тя счита, че вложение, ако направи там, ще има възможност с лихвите по тях и с парите, които изкара, да си помогне, защото покрива на къщата им е почти паднал. И поне такова. Ма те голяма жертва. Вие представете ли с какво правят? Каква глупост превърна Радостинчо Народното събрание? Обижда, храчи, плюи. За те пак ще кажа, съм господин Кирилов. Ясно ли ти? Няма си вечно депутат. Да. Не, че има бъркат като си депутат.
Ма сега та имаш имунитет, няма. Нито ще съдим сега, ще се измислят нещата. Има какво да се направи. Всичко е записано. Сега ще ми се обадиш да ме поздравиш, че теб съм наиграл. И като видяхте колко хора се щупиха зъбите с мене, защо бе, патенца? Защо го правите? Що не да би мирно седяло, не би чудо видял? Сега разбрахте ли ма там защо аз ви казвам да внимате, че тези хора, кой каза, че ги е дала на лихва, бе? Да съм казал аз. Оня дет ми викаш фейка. Аз ли казах, че ги е дала на лихва? Ири Руди Гела каза пред цяла България, че тя ги изцела от банката на по-малка лихва и ги е дала, като оня ще плаща лихвата на банката и ще й дава на нея лихва. Той го казва Радостин Василев, депутатина от Плевен. Руди, не вярвах да си такъв шаран. За оня Расташки ми е ясен. Той е ясен. Вие представяте ли себе, той човек е подписал, сега ще стигнем до подписите. Намерили хора, които са подписали, защото сделката е станала. Без да ходят там тея, кажи ги де. Наследниците. Значи, има фалшифицирани подписи. Сега, минаваме на най-големия цирк. Аз до сега не го казвах, защото Мария Илиева не беше казала, че тя е подписала двата документа за депутат, за кандидат-депутат в Пловдив и в София. Можете ли да кажете всъщност в крайна сметка, вие ли сте попълнили или не въпросната декларация? Аз съм го казвала няколко пъти. Аз декларации съм попълнила 2. Така. Подписвала съм ги лично. Вие представяте ли си, сега ще ви го обясня елементарно да ме разберете. Представяте ли си какви хора коват законите на България, които, това нещо, което сега ще ви го кажа, би трябвало всеки правис, още като почва да учи, да го знае, като го бутнат на сън. Подписа на Мария Илиева. Страшно престъпление. Прецедент! Тепери. Тук, виждате ли, той е на Григор Здравков. Какво пише тук? Според сигнала, който са получили всички институции, Мария Илиева, народен представител от Величие в настоящия парламент, не е попълвала изискуемата декларация за регистрация на кандидатската листа на Величие в град Пловдив, 16 МИР, както и в 23 МИР в София. Друго лице подправя, фалшифицира тази декларация. Това е според лицето Григор Здравков и Стиляна Бобчева. Нищо не пише тук. Документ. Какъв документ? Дед Мария Илиева подписала. Където с документ? Как можеш да кажеш, че някой някого е подписал, когато ти не си питал него? За сравнение, така наречен сравнителен анализ, проекти за решения, под които се е подписала госпожа Илиева и предварителните наши резултати, които нямат обвързващ ефект, са, че това не е почерка и подписа на Мария Илиева. Разбирате ли за кой прикривам? Сега ще ви го обясня елементарно, за да мога да разберете. Не юридически, като те с великите там с училцата, така де приказва. Сега, Радостин Василев обвини Мария Илиева, всякак я наричаше, обиждаше професор Матеева и всичките там, че не са били професори. Той се държи арогантно, обижда всички. От трибуната на Народното събрание, от парламента. И страхотно престъпление. Комисия. Всичко трипери. Комисия. 8 партии. 8-те партии, които има юристи. Всичките са юристи. А най-големия юрист е Рая Назарян ли? Майя ли така? Рая. Рая Назарян. Тя е топ юрист. Един мой човек е тренирал. Няма казвам. Нали? Но няма да обиждаме се. Тя е топ юрист. Там са от юрист нагоре, бе. Те сковат законите. Тия хора сформираха комисия
Величие да напуска. Мария Илиева да напуска. Парламента. До 3 дена няма. Абе, Рудко. Абе, Гугутко. Единственият човек, който може да оспори подписа си, е той самия. Само аз мога да оспоря подписа си. Сега да ви приведа. Не може никой да каже, този подпис не е твой. Защото той не го е правил той. Защото подписа вашия и моя си е лично мой. Аз съм си го измислил. Отивате в банката, и на мен често ми казват банката, като отида там за нещо за преводи или за каквото и да е, че аз подписвам, подписа ми е, и те викат с този подпис, ако дойдеш за кредит, няма да ти дадем. Викам, не бе, аз обикновено внася. Няма за кредит. И какво ще направите? Ами ще накараме да си направиш нов подпис, че да може графологично да разберем си ти. Той не е да се подписа да е същия, бе. Чингел четат по твоя подпис да може да разберем си ти, да е по-дълъг. Някой знае ли от вас да ви е питал, този подпис вашия е ли? Ти кажеш, мое. Аз мога да се подпиша днеска с Чингел, че аз имам 3 подписа. Единственият, който може да оспори подписа си ти. И нито един от тея умници не го каза. Те ни са питали Мария Илиева. Можете ли да кажете всъщност в крайна сметка, вие ли сте попълнили или не въпросната декларация? Аз съм го казвала няколко пъти. Аз декларации съм попълнила 2. Така. Подписвала съм ги лично. Госпожо Илиева, той е подпис. Ваш ли е? Тя ако каже не, тогава имаме проблем. Кой го е подписал? Но ако каже да, този подпис е моя. Тук аз съм се подписал. И всички тези юристи сега трябва да млъкнат. Защото тя казва, аз съм се подписал. Ма той не прилича на оня. Да бе, днеска се подписах тъй. Ти откъде знаеш днеска как съм решил да се подпиша? Аз си познавам хора с 3 подписа. Той знаете ли го? Вашия подпис, вие ли си го измислите? Аз мога ли да знам какъв подпис си измислил ти днеска? Не мога, нали? Те казват само служете си подпис. И ви слагай. Някой бил писал, той са на Григор Здравков малумщините. И Руди Гела му се върза, всички му се вързаха и целият парламент ще станат за смях. И единственият, който може да оспори подписа, си ти. Ти трябва да кажеш, той е подпис. Ако кажеш, той е подпис, не е мой, някой е направил измама. Вече почват проблемите. Защо Мария Илиева не каза до сега нищо? Защото те размяткват един фарчас лист, който се оказа, че не могат да вземат, че в Централната там избирателна комисия или къде, запечатан в торби и Григор Здравков няма как не, Руди Гела няма как да го има. И на въпроса, откъде го имахте, бе, господин Здравков, той каза, господин Василев, той каза, Григор Здравков ми го дари. Парламентарните групи имат няколко дни да се запознаят с сигналите от Григор Здравков, Легия Антимафия, с неговите свидетелски показания на пряк свидетел на фалшификацията. Трябва да го питаме и него, защо толкова дълго време е мълчал. Но... Те са предават един други вече. Ти бе, Григория, отде го взе този документ? Къде го имаш? Как имаш ти този документ? И как разбра, че Мария Илиева, без да я питаш, подписа не е ли, разбрахте, че не е? Как разбрахте, бе? Господа юристи там, всичките умници десни. Как, бе? Тя само може да си го припознае. И тя каже ли, това е моя подпис и всичко приключва. Няма какво да кажеш, защото той не е. Аз днеска съм решил, те да се подпише. Вие представяте ли за какви невежи маймуни става въпрос? Вие представяте ли си, те створят закони? Направиха комисия и но ли му дойде на къла, кай, чакай. Ма ние не сме питали, подписа не е ли? Ми тя ако каже, че не е, какво правим? Ами слагаме се. Да, ама хората са невежи и гледат сири. Прецедент. Трипери оня. Смени там доставчика, бе, на тези субстанциите. Малко се стигни, бе. Руди, ма ти. Аз не съм вярвал, аз пак губя басови. Не казвам, че не мога да си толкова си елементарен.
Вие доказахте всичките, ти показа всички колко нямат хахабер от право. Как ще докажат, аз като кажа, че подписа е мой, че не е мой? Как бе, те са в главата ми? Те как разбраха, че аз мога днес се подпишете? И казвам да, аз се подписах. Няма. Вие разбирате ли за какви хора става въпрос? Вие разбирате ли за какъв цирк става въпрос? За какви елементарници става въпрос? И никой не каза, ние трябва да питаме тази жена, бе. Мария Илиева, преди да я обвиняваме, преди да я направим всякаква, госпожо Илиева, ходите, отивате, пускате, вадите документа, или тя няма да каже, защото тя не знае какво пише в той дет върчаш листо, мога пише там, че тя се е подписала на самопризнание на убийство. Или нещо си. Значи съдържанието на документа е най-важното. И на 20 на години съм. На така, самото състояние е така. Подпис Мария Илиева. Вие ли се подписахте? И къде е проблема, бе? Марчето, като каза, че се е подписала. Какъв е проблема? Каква комисия? Един адвокат нямаше ли да се сети? Един депутати нямаше ли да се сети? Един топ юрист, професор нямаше ли да се сети? Каже, единствена само тя може да спори подписа си. Ние се излагаме, ние се тук с кифладжи и без кифли. Никой правим, бе. Всичките партии 8 гласуваха, че има страшен проблем, без да са питали Мария Илиева, без да са показали документа и обвиняват, че някой е подписал. Цирк. И хората гледат шоу. Шоуто на Руди Гела. И на адвокат, тикток адвокат Расташки. Кире, пич, Веселински, бягайте бързо далеч от този човек. Той ви дърпа към дъното, ама ви дърпа. За Рудко говоря. А ти, Руди, другия път се обърни към мен към господин Кирилов, а не някакъв си брейк. Защото то с някакъв си брейк ти го поздрави. Сега ще ме поздравиш за това, което ти правиш с хората, ги използваш. Ти това момиченце, защо каза, че дала парите на лихва? Ти не знаеш ли закона, че лихварството, банковата дейност в България е забранена и тя отива на прокурор? Не го ли знаеш, бе? Сигурен съм, че не си го знаел. Расташки, ти не го ли знаеш, бе? Сигурен съм, че не си го знаел. Що не го предупредихте да не прекара такива глупости, бе? Защото не ги разбирате нещата. Вие сте циркаджи. Жалки циркаджи. В парламента. Това са депутати. Това са хора, които представляват народа. Които сте ги избрали някой от вас. Всичките 8 партии гласуваха, че има страшен проблем, ще махат величие за нещо, което на моя внук, ако му го обясня, и той ще каже, да, ти си нямат право, бе. Как някой може да каже вашия подпис, че не е вашия? Как бе, ако вие кажеш, че е вашия? Как те знаят? Вие всичките сте се сменяли подписите. Всичките. Вие си го измислите. Аз отдя знам, Григор Здравков може да знае какво сте си измислили. Той е много умен между другото. И между другото, Гришо, то сте ненавижда, бе. Той там мрази в дъното на душата, сега му трябваш. Вие се изпокарайте. Той не е случайно, ти вика, он е с квадратната глава. Това е с квадратната глава, как се казваше, 1,20 е висок. Затова му казвам, че има квадратна глава. Сега. Ма тя му е квадратна. Аз казвам истината. И да ви кажа нещо, Григор Здравков не е джудже. Той е почти колко от мен е висок. Диеца излага пищи или под джудже. Не. Просто главата му е голяма. Но душата му е долна. Но ти си елементарни кити, бе, Гришо. Ти не е да се включваш при емката или при някои други. Тук вече я объркахте. Вие изложихте цялото народно събрание, бе. Всички юристи, бе. Вие адвокати там, няма ли адвокати, адвокатски колеги, няма ли, бе? Те се излагат, бе. Отречете се от тях, бе. Ти може ли такова елементарна глупост, бе? Единствено аз мога да си припозная подписа. Ако кажа, че не е моя, вече почваме с проблеми.
Но ако кажа, че е моя подписа, ти няма как да кажеш, че не е моя, бе. Защото аз казвам, че е моя. Че аз съм се подписал. Аз мога да се подпиша и с Ф отпред, не с К. Защото те искам. Вие разберете ли за какви елементарни хора става въпрос? Както искам, мога да се подпиша. Защото е мой подпис. Да. Така че, от сега нататък, господин Кирилов, ясно ли ви? И на оня там не го знам какъв е. Ще ти дам един фейк и два фейка. Не ми се занимава сега с съдилища с това, но ще видим на къде ще задуха вятъра. Колко ще му ядосат още те, защото те са достатъчно арогантни и нагли и няма да спрат. И явно нещата ще продължат. Но, Вики, ти моето момиче, с тези селски тарикатлъци, дета заложиха те казаха, че си ги дала на лихва. И ти, банкови пари, които си ги взела от 2 банки. Оттам почваш с измама. Но тя да кажем, банките, там е друго. Но тук вече има на НПК, наказателно-процесуален кодекс, или само е НК, наказателен кодекс. Няма значение. Наказателен е. За прокурор е, Вики. Да го знаеш. Попитай, но не разташки. Намери други адвокати. И ги попитай, този дед прикана там с голата глава, дъртия. Вярно ли приказва? Ма ти ще получиш честитка, те ще извикат. И сега там с гражданско-правните спорови се приготви на 100 000 лева, 4 000 лева само такса държавна. 4 000. Те ще събират сега за тебе. И за адвокати ще събират. Има няма лежат вместо тебе. Няма. Няма ходят по делата вместо тебе. Не. Те си гледат ютубърчетата, дета канят, искат гледаемост. Просят пари, те вземат половината пари, я ти ги дадат, тя не. Но ти ще си на прангара, бе, Вики. И всички други там детва водят. Защото всичко е записано. Няма как да кажеш, че съм го казал. Няма как. Няма как. Бабо, с покрива. Бабата иска да се прави покрив, бе. И той е завил. Вижте го той е. Ти си за 100 дела, бе. И най-вероятно ще ги получиш. Радостинчо. Но, благодарение на теб, всички разбраха колко невежи са юристите в Народното събрание. От всичките 8 партии, един не се сети за подписа на Мария Илиева да каже, ни ставаме за майтап, бе. Та жена каза, аз съм се подписал. Той подпис е моя. И ние приключваме, ако каже. И тя каза. И ние приключваме. Ще унищожава ли? До 3 дена ги махам. Къв си ти, бе? Кой си ти, бе? Ей, ти смени дилъра, бе. Смени го, бе. Ало. И последно. За вас съм господин Кирилов. Ясно ли ви? Ви сте депутати. Ви решавате съдбите нашите. И вместо да ги решавате, ви правите циркови и се излагате и обиждате нас. Аз по закон и по конституция имам право да псувам до 3 сутринта. Но ти нямаш право да се държиш така снисходително с мен. Някакъв си брейк. Сега ще го виж някакъв ли си. По е брейк. Чао.